Като сътворението народ. История, която слушаш в захлас, свит до скута на вечната старица. Мъдростта. Словата на чародейна баба са плакне хлем за оплашена душа. Морна мисъл и изленяла памет. Там, магическия лес на чудното сказание, се таят вълнение и радост. Жалобна скръп и пори за юнашки дела, истини и послания. Така с приказката е опазен опита на древните, завещавани архаична модерна хармония и сила. Силата и чистотата на божествения меч. Мечът Бага Тур. И лъч светъл прободе призрачната мъгла на забравата. Та из нея просияха за кратко лицата на стари шамани и звездни колобри, на огнени магове, жреци и пречудни диви. И бяха те сибирския шаман Тайгун, синът на вълчицата майка Гхун и огнения маг Ари. И още Орловия пратенец Ракхива и Урмай, царица на дивите. Вкаменени бяха снагите им, но вътре в тези каменни балвани поплеха гори.